Нека сега в началото на тази лекция, която може да я наречем карма и прераждане, и каква е разликата между източния и християнския път на посвещение, да добавя нещо към предишната лекция, която беше за второто пришествие на Христос, тъй като пропуснах всъщност главен акцент, който беше за участието на учителя Бенин Садуно във второто пришествие на Христос, специално в 1936 година. Същността на участието на Бенин Садуно е, че на Земята трябваше да има едно човешко същество, преминаващо през човешка еволюция, което, макар и по особен вид еволюция, че да го превърне в един от 12-те бодхисатви на света, трябваше да има едно човешко същество на Земята, естествено учител на човечеството, което да стане нещо като съсъд или проводник на Христос при слизането му от духовния свят и свързването му с злата природа в човека, но не в физически, минерален смисъл. Материален смисъл. Това е свърхсетивен процес. Докато първата Голгота си беше реален процес, физически процес и тя е исторически факт, тази втора Голгота е свърхсетивен факт. Учителя предостави аза си, но не този отражателен аз, с който човека днес работи, а истинския си аз, неговия си аз, продукт на неговата еволюция, предостави го на Христос, Христос да премине през неговия аз и това е жертва в смисъла на Павловото, на апостол Павел, не аз, а Христос в мен. Но ако при Павел го имаме не аз, нишия аз, а Христос в мен като виш аз, тук би ни следвало за разлика от нас, които трябва да правим така, не аз, нашия, нишия, а Христос да действа в нас, би ни следвало там жертва своя аз, истинския, неговото еволюционно, индивидуално завоевание, за да може Христос да се свърже през Бенин Садуно, като представител на цялото човечество, с злата природа в човека. Там учителя беше представител на цялото човечество. В първата Голгота Исус на Тановата душа беше представител на цялото човечество пред Господа, а тук учителя беше представител на цялото човечество пред Господа. И така, благодарение на едно същество, което преминава през човешки инкарнации, Христос можа да осъществи кулминацията на втората си Голгота, за да тръгне по най-правилен начин неговото етерно пришествие на астрален план. Второто му пришествие. Това е само добавка за централната роля на учителя там, защото без осъзнаването на това участие на учителя там, а тук говорим за етери, говорил съм в лекциите, не искам да се задълбочавам, да ги повтарям тези неща, изучавайте ги. Без това разбиране на учителя като централна негова мисия на Земята в 20 век, всъщност и смисъл на неговото учение, което не е никакво негово учение, учение на Христос, защото Христос през него говори, няма как да бъде разбран. И тогава, за огромно съжаление, хората от бялото братство или хора, които се докосват до учителя, се хващат всеки според своята степен на съзнание до нещо, което е повърхностна вълничка. Никой не може да хване дълбокото, което поражда тези вълнички и да се разбере истинската мисия на учителя и жертвата му на практика в 20 век. Това е само добавка. А нека сега поговорим малко по-конкретно за карма и прераждане. Каквито знаете, всеки, който се занимава с духовност, езотерична духовност, си ги приказва тези неща, разбрал, не разбрал, но нека да направим наистина съществената разлика между това публичното говорене, което е за кармата и прераждането, и това, което е истинското разбиране в християнски смисъл езотеричен на кармата и прераждането, съответно на въпроса за свободата. Ако трябва Светия Дух да го представим като носителя на свободата, на свободния избор, а Сина от Троицата да бъде представителя на кармата, то трябва да има и нещо, което да седи, да ги обединява и това нещо е съдбата. Нека да приемем, че съдбата е от Отец. Значи, даден човек прави някакво действие. Връзва карма. И трябва да я изплаща. В този живот, следващия живот,
По-сериозната карма се изплаща в следващия живот, защото тя трябва да премине през метаморфоза, след като човек се замине от този свят. Това е неговата пралая горе, от Манвантара. Тук отива в пралая. Там духовете, иерархите богове и девете иерархи влагат огромни могъщи духовни сили, за да свържат кармата на всеки човек, това, което е изработил, делата му, с кармата на народ, където ще се роди, с кармата на раса, в която ще попадне, с кармата на слънчева система, с кармата на цялата Божия творба. Значи, всяка постъпка на човека резонира в цялата Божия творба, защото всеки човек има отделен тон, и този тон е важно как звучи, в хармония с Божията творба или дисхармонично, като правим простотийките. Правейки простотийките, да не говорим за сериозните престъпления от рода на убийства и така нататък, човека връзва карма. Тя трябва да се развърши. Правилото е такова, горе се отработва, боговете решават каква да бъде и те пращат където трябва да бъде, в даденото семейство, в дадения народ, раса и така нататък. И приемаш и външната форма, в която се раждаш. Един изглежда по-красив, друг изглежда по-грозен, един се сражда с разни по него петна, трети с разни израстъци по него, четвърти еди какво си и така нататък. Всичкото това е според той какво си правил преди това, предишните животи. И как се задейства тук троицата в нашия живот на практика? Срещат се двама човека. Един е, да речем, Америка бил, другия българин, се срещат в България. Тази среща кармически е предопределена от преди. От предишни животи. Тези хора имат нещо за развързване. Тук действа кармата. Връзвайки. Обаче, тези хора трябва при срещата да осъществят нещо за изработването, за отрегулирането на тази карма. Тук се намесва сина, защото нека да направим разлика между карма, необходимост, съдба и свободен избор. Тук са много тънки нещата, защото тези разлики в източния път не се правят. В източния път всичкото това минава като железен закон на кармата. Каквото си направил, това ще си платиш. И звучи едно като, така, като едно колело, от което няма измъкване. Не случайно, като някаква обреченост. Не случайно, когато попитали Йоганан на един негов ученик, нали, учителю, сега в момента ми се яде сладолет, връзвам ли карма, защото изявяваш някакво желание, нали, да ядеш, ми връзваш карма. Ми, що тогава всеки път имам желание и така нататък, аз вечно съм в това колело, ми попадаш и трябва да щупиш тая карма някак. Значи, от изтока, тази дума карма като идва, тя наистина звучи като някаква обреченост. Там имаме импулса на Буда, който трябваше да строи, да обърне кармическото колело или да струши кармическото колело. Говорим за 8 степения път на Буда. Говорим Христос какво направи след това. Но това са неща, които наистина изискват отделни теми. А ние нека сега да се върнем към нашия пример и да потърсим как троицата се представя тук. Значи, когато се срещнат двама души, тя ги свързва един вид обща съдба. Под съдба трябва да разбираме принципа отец. Трябва да развържат някаква карма и от развързването на кармата един е да поеме в една посока, другия в друга посока или заедно да направят нещо. Тук се намесва сина като вечното настояще. Значи, миналото не е събрало съдбата или необходимостта. Отец, кармата трябва да се развържи онова минало и тук се намесва сина, който винаги е, както говорихме, вечното настояще между идея и субстанция в живота. Нали? Така беше в първата лекция, като ги говорихме тези неща. Христос е вечното настояще, Отец е миналото, а Святия Дух е бъдещето. А ние винаги прибавяме в минало, настояще и бъдеще.
Ванга, когато отидеше някой пред нея и тя го погледнеше, тя виждаше в бъдещето, че след 2 години на едока си дата ще му се случи еди какво си нещо. Тя прескачаше от времето, което тече за нас етерното, от минало към бъдеще, във времето, което тече от бъдеще към минало, т.е. сферата на Светия Дух. Също прескачаше и към миналото да види какво си правил в миналото. Т.е. връщане във времето. Имаше го това като способност, защото еди каква си е била примерно в предни животи и телесно така беше устроена. Въпреки, че това не е правомерният път към духовния свят днес, тя съществува, никой не може да ги отрече. И стои на Преподобна, и дядо Влайчо, да не говорим за учители и така нататък. Ще говорим кой е правомерният път, но тези феномени защо съществуват, все пак могъщи ясновидци. И така. Срещат се двамата души, събрала ги съдбата от предишния живот, която съдба е все едно над кармата и свободата. Сякаш ги обединява двете. Защото трябва да се разгърнат и кармата и свободата, ама първо трябва да има съдбата да ги свържи. Тук в кармата се намесва Христос. Разбирайте, Сина. Христос. Вече правихме разликата какво е Христос и какво е Син. Но за нас Сина вече е Христос, след като е станал човек и е минал през смърт и възкресение и се свърза с човечеството. Носител на вечния живот и носител на азовия принцип от Абсолюта. Когато се срещнат двамата души и трябва да разплетат кармата си, там се намесва Христос. Той е господар на кармата. Двамата човека трябва да разберат защо съдбата ги е срещнала и какво трябва да урегулират между себе си. Тук е Христос, живата среща, живота се намесва директно в настоящето. Ако хората, двамата човека или трима, няма значение, направят така, че тази среща да бъде начало за нещо между тях двамата, тогава вече могат да разчитат на бъдеще, което е Светия Дух. Тоест, те са развързали кармата и са свободни от кармата, защото Светия Дух е символа на свободата. Или какво излиза? Имаме желязна необходимост, идва отзад, кармическа разплата, освобождаваш се от нея, път към свободата, може да бъдеш творец. Творец може да бъде само този, който измини тези степени и започне Светия Дух да работи в него. Той е годен за личното творчество, а това е най-висшето в душевния живот на човека. Това е еманацията на всяка култура, която пък е ядрото на една цивилизация. И тъй като днешният човек не може тези работи да ги прави и няма никакво съзнание за тези неща, затова и културата на днешната цивилизация умря и стана субкултура и съответно и цивилизацията върви към нейния край. Към нейния край. Да, но трябва да има бъдеще. Нали? Ще трябва да говорим какво ще е това бъдеще и как ще се постигне. Следователно, когато говорим за карма, прераждане, необходимост, съдба, трябва да се има в предвид, че те трябва да се разбират в истинския християнски смисъл, като проявление на самата Троица през иерархите директно в човешкия живот. И затова в този смисъл живота на човека става предметно училище, защото всяка среща с всеки човек е среща на един бог потенциален с друг бог и заедно тези двамата трябва, трансформирайки в Христос минала карма, да тръгнат напред и да работят със Светия Дух за Христос. Защото на Петдесетница Христос прати Светия Дух, който е водача към Христос. Или можем да кажем следното нещо. Бенсадоно, като представител на 12-те бодхисатви на света в сферата на проведението над под нирвана, нирвана е над сферата на проведението, отвъд висшия девакан, е представител на Светия Дух на земята, който води към Христос. Следователно, импулса на антропософията, който слезе през Стайнер и ни дава духовната светлина. И това, което Бенсадно направи като лична жертва, за да имаме моралните сили да се справим с злото, са два импулса, които са си нужни един на друг и един без друг не могат. Ако някой реши да загърби един от двата импулса, това означава или ще се лиши от разбирането,
или ще се лиши от моралните сили, с които може да се справя с злото. Тоест остава на един крак. Как може човека правилно да върви в пътя, да бъде правилно индивидуализиран, да стане съратник на боговете, като е куц? Следователно, идеята за синтеза между тези два импулса, която се зароди след 2000-та година, е нещото, което е авангарда на духовния живот днес на Земята, и без осъществяването на този синтез между тези два импулса в човека, това означава, че човечеството наистина е абсолютно неподготвено за всичко предстоящо. За този импулс ще говорим в следващата лекция.